Кърмата на майката е предназначена специално за нейното бебе. Тя по естествен начин потиска болката на бебето. Кърмата осигурява всичко необходимо за правилния растеж на бебето, лесно смилаема е и съдържа нужното количество протеини, въглехидрати и мазнини. Кърмата променя своя състав и количество съобразно променящите се нужди на бебето. Според храненето на майката, кърмата променя и своя вкус и така подготвя детето за разнообразието от вкусове, за преминаване към преходна храна и разнообразието й. Бебетата, кърмени до година, имат по-рядка нужда от заболекарско лечение. Кърменето подпомага съзряването в храносмилателната система. Кърменето и майченото мляко влияят много благоприятно върху развитието на мозъка и задоволяват емоционалните нужди на бебето. Кърмата предпазва от различни заболявания. Кърмените бебета са по-здрави, боледуват по-рядко от дихателни инфекции, диари, възпаление на ухото, инфекции на пикочните пътища. Рядко развиват алергични реакции и имат кожни екземи. Захранването е храна различна от кърмата. Има ранно захранване след четвъртия месец и по-добре е захранване след шестия месец. Ранното захранване крие рискове от алергии и протича по-трудно, натоварва незрялата храносмилателна система. След шестия месец кърмата не е достатъчна, хранителните вещества и микроелементите и особено желязото, затова е хубаво след 6-я месец да се премине към захранване. Така детето се приучва и към дъвчене, за да премине вече към края на първата годинка към общата храна. Основната и много необходима храна е кърмата. След 6-я месец можем да предположим дали детето е готово за захранване, когато то държи предмети в устата си, имитира когато възрастните се хранят, проявява интерес към тяхната храна и се опитва да я пипа. Скъсяванията между интервалите на кърмене и честите кърмения за няколко дена не помагат. Това е също един основен признак, който може да ни подскаже, че детето вече е готово за захранване. Кога може да започне захранването? Необходимо е и задължително детето да бъде здраво, защото ако има реакция от повръщане, обрив, диария, няма да можем да разберем дали това е от здравословен проблем или е свързано с храната. Новата храна е необходимо да се въведе постепенно. Отначало детето може да му предложим една лъжичка с част от тази храна и дори е достатъчно то да е близне, дори и да е пипне. Това е един лесен начин детето да се допре до храната, която ние искаме да ни предложим и да му поднесем. Можем да предложим една лъжичка на детето и дори да докосне храната е достатъчно. Ще стане работа. Харесвам, виж какъв е доволен. Новата храна се въвежда постепенно, като се започва с една лъжичка. Дори леко близване. Опа, обче вкусно. След това може две лъжички и така, докато се завести цялата порция храна. Новата храна се въвежда постепенно. Започва се с една лъжичка, като е достатъчно детето да я оближи. По този начин то вече участва. Се преминава към две лъжички, докато се достигне цяла порция. Така може да се продължи до 2 седмици. След 2 седмици можем да въведем нова храна. Разбира се, следим дали има някакви алергични реакции, диари или нещо, което да не влияе добре при храненето на детето. Какво е подходящо да се дава? Хубаво е да се започне с зеленчуково пюре. Всъщност майките понякога предпочитат и плодово пюре. Но така или иначе храната трябва да бъде лека. В никакъв случай не е хубаво да се почне с месо. Месото е много трудно смилаема храна и ангажира много храносмилателната система. Затова, например, това пюре, което е от спанак, е много подходящо. Можем да започнем захранването, като заменим обедното хранене. Преди него може да се даде зеленчуково пюре или плодово пюре. Ако детето е много гладно, можем да му дадем кърма и след това да пристъпим към зеленчуковото или плодовото пюре. Вече по желание на майката тя може да си избере. Трябва да предвиждаме глада на детето и да не оставяме признаците на глад да станат силно изразени, защото детето започва да бъде неспокойно и така не приема добре храната, която ние му поднасяме. По този начин много е възможно
да се създаде и вреден навик у децата да се хранят, когато са изключително изгладнели. Но това е много вреден навик и се създава точно в детската възраст. Огладнели, огладнели, изгладнели, освирепели, вече и тогава се нахвърлят да се хранят. И ядат много. Да. И са... Да, и стомаха просто не знае какво се случва, защото те понякога даже и не виждат храната. Толкова са огладнели и така бързо я приемат. Че стомаха... Ние ядем, обаче стомаха по-късно разбира, че вече се е наситило и ние сме изконсумирали голямо. Той не е участвал, докато ние сме предлагали храната. Да. Ние сме участвали малко по-късно. Постепенно количеството храна се увеличава, докато се достигне необходимото количество за хранене на съответната възраст. Пълноценното заместване на едно хранене трябва да бъде и с мляко. Следобедното хранене е следващото, което можем да заместим. Към обедното хранене е добре да прибавим четвърт жълтък през ден до навършване на 7 месец. Увеличаваме количеството на жълтъка в 8 месец на половин и така, докато достигнем един цял жълтък в обедното хранене до 9 месец. Защо жълтък? Жълтък. Какво съдържа? Заради витамин D и витамин E, които са много важни за растежа на децата. А от кога го даваме тази жълтък? Като почнем да го захранваме? Да. От първия, сега даваме спанък и даваме и жълтък веднага. Когато приключи двете седмици с първата храна, с захранването на първата храна, започва въвеждането и на четвърт жълтък. Ама паралелно с, примерно, на втората седмица даваме картофче. Да, да. Значи след две седмици всъщност се въвежда нова храна. И се следи за това дали има някакви реакции. Дали детето има диария, дали повръща, изобщо дали понася храната добре. Ако ние понася, преустановяваме даването на тази храна и изчакваме да минат 10-ти на труба. Като продължаваме със следващата храна. Във висшия деж, в крайна сметка какво гледаш? Храната, полите, природата, това, какво гледаш? Като пораснат, почва да идват така и да напълняват и да чуеш стол. Да, и по този начин се получава този вреден навик. Хубаво е в крайна сметка човек като седне да изпита удоволствие от храната. Сяда на стола, сервирана му е храната, красива, вкусна. Да. И съответно се отделя стомашния сок и стомаха знае за какво става въпрос. Приема добре и децата се хранят с удоволствие.